Хайде да си тръгваме, размислих. Не, не, няма момиче. Здравей, Фиона. Виждам, че си довела кейк. Това е супер, нали? Само ако е супер, че аз доведох лорд монохромен рок. Здрасти, прелест. Тези дарове са в знак на почет. Не беше нужно, човече. Глупости. За теб кейк, турбичка с билката валериана. Мохро сам я набра. Валериана, мили боже! А за теб, милейди, букет от цветенца. Те са... В средата има изненада. Кристален меч? Обожавам мечовете. Ти как научи? Обръщам внимание на нещата, по които виждам, че си падаш. Благодаря, брато. Просто... Охо... Ела, прекрасните неща едва започват. Пст, Фи, кажи на дъвко, че го мислиш за готин. Какво? Не. Момчетата обичат да чуват, че са готини. Били намали от децибелите. Фиона? Ей, какво има? Реших да се посъстезаваме. Предлагам да се надбягваме до бомбонените поляни. Добре, но ще ти натрия носа. Не, че мисля за носа ти. Отлично. Хайя! След него, Фиона, твоят мъж! Добро състезание! Защо двамата са без дъх, когато ние тичахме? Дъвко! Съжалявам, видях перлен пигмейски череп. Напомни ми за теб. За това как блестят очите ти. Фиона, искам да ти кажа нещо. За мен светът беше сив, сега е цветно. Разбирам се с теб, даже перфектно. Лицето ти ме срази, това е страшно. Така сияеш днес пред мен, ти ме смаяш, ще те помня до края. О, о, Фиона, с ръка ме порази. О, Фиона, ще бъдем заедно аз и ти, напред ще летим. Ще бъдем заедно аз и ти, напред ще летим. О, небеса, брата! Това беше най-глупавото възможно нещо. Ще се видим в къщата на дървото! Леле, не знам. Мислила съм за това. Смятам, че можеш да носиш панталоните си като риза, ако се налага. Добре, добре. Сега ти ме питай нещо. О, а това среща ли? Фиона, ела на бала с мен. Като приятел ли? Не, като мое истинско гадже.